Добро утро! В момента ох, хора, нямам абсолютно никаква идея къде се намирам в момента. В момента е 8:27 и знаете, че съм на училище след малко, обаче се събуждам от такъв глад. Толкова съм гладна. Да, днеска е 2 декември, номер... Ден номер 2. Толкова съм гладна, че имам чувство, че сега ще отидем да си правя закуска днес. Няма да чакам между часи, защото ще умра от глад след малко. Просто ще си пусна компютъра. Ей сега. Ей сега. Да. И направо отивам да си правя закуска. Днеска, между другото, вече едно се очува. Не постоянно. Мога да ги свалям. Докато тя ме е много добре с тях и почти не ги свалям. Исках да кажа, че обмислям да си измия косата тази сутрин, защото е в окаяно състояние. И... Да, отиваме да си правим закуска, тъй като косата не влиза в час, явно няма да имаме, която е по-добре за мен. Но все пак ще си взема компютъра с нас и отиваме да си готвим. Часът все пак почна. Сега ще ям този... А, Миша, иди за хлебче. Чакай, аз да имаш да пусна. Тъй като искам да си намажа филипче с нутела, в момента нямаме хлябче и тати ще отиде да вземе. Затова докато чакаме хлебчето... Тя още не е станала, вече на нас набавя. Която е в началото на управлението. И затова сега ще си направя кафето, тъй като тук е много шумно, няма да снимам. Ще си направя кафето, докато чакаме хлябчето. И също така си взех ето този Данон. Данон. С бровинка и ще го изям. Така, днес къщата на закуска. Тати ми донесе топличка багета, която сега ще нарежа и ще намажа с нутела, защото това отдавна не съм го правила, между другото. И разбира се, кафето ми, в което днес не сложих захар, защото тук има доста. Е, и този час искам да свърши. Сега закусих, беше много хубаво. Сега, тъй като часа ми ще свърши след около 5 минути, бих искала сега да отворим календарите, защото нямам търпение да ги отворя, първото, което е. Второто, което е, после може би ще излизам и не съм сигурна, че ще успея да ги отворя. Защото те са най-важната част на Vlogmas като цяло. И също така ще сложим едно нещо в кутията, за която говорихме вчера. Което не е гледал миналия влог, да го гледа. Много е важен. Ще отвориш как календари? Така. Така. Ще започнем така, както ги отварях вчера. Което? Мама? Ние ще ходим ли някъде на бъде? Мама? Ще започнем с Trendup, защото това е любимата марка гримове. Както вече знаете. И този календар между другото е най-тежък от всички. Номер 2. Някой? Ето го, той ме е под носа и аз не го виждам. Разбира се, че няма да го видя. Това е. Предполагаме лак за ногти, да. В момента аз си правя ногтите сама вкъщи, така че много добро, защото реално този лак пак може да се запича, когато отгоре сложиш топ лак. Така топ гел по-скоро. Така че за мен лаковете не са излишни в момента, тъй като не ходя на маникюр вече. Си ги правя сама. Уау, че е хубав. Балея. Отваряме балея. Той много дрънка, между другото. Така, номер 2. Ето го. Ето тук.
Ето тук въгълче. Чакай сега. Номер 2. Мисля, че ще падне сега нещо тук. Така, пиши нещо на немски. Немски не разбираю. Така, това е... Това е някакво кремче, гелче, шаумбат. Предполагам, че е гел душ. Мирише много хубаво на лешници. Хора, рано сутрин, буквално не схващам какво се случва. Затова понякога говоря някакви прости. Вчера се смях на влога ми от вчера, защото просто не знам къде се намирам. Така, номер 2 е точно пред очите ми. Това го видях, първо го видях. На календара на Дъглас номер 1. Това е някакво кремче. Падат ми са марки за сега в Дъглас, които не знам какви са. Мама ги знае. Lift and Glow Hydration. Това е за Lift and... Lift and Roll, извинете. Lift and Roll Hydration. Някакво кремче, сигурно около очен крем. Чакайте да видим отзад дали пише нещо за този крем. Intensive Hyaluron Roll On. Тоест това е хиалурон. Така да разбираме, че това е хиалурон. Окей. Хиалурон отива при мама, предполагам. Отваряме календара с бижутата на Сенсей. Номер 2. Ето го номер 2. Големичко си е номер 2. Не знам какво е вътре. Олеле! Оле, това е много красиво. Искам да видя дали е гривничка или... Ау! Дали е гривничка или герданче. Но е много красиво това. Гривничка е. Това е адски красиво, хора. Това е много красиво. Аз много обичам такива супер мънички и супер яки. И камъчетата са точно коледни и с златното. Аз в принцип не нося много злато, обаче сега смятам да смена този месец на златни бижута, защото все пак е Коледа и златото е, се връзва към Коледата. Злато с червено, зелено и пак червено камъче. Толкова минималистично, обаче толкова сладурско. Обожавам тази гривна. Обожавам я, обожавам всичко в тези календари. И последният календар, който ни остана, е квадратният календар на Дъглас, който развързваме и има най-готината опаковка от всички календари, както вече знаете. И той пак мирише. Отново мирише на толкова приятно. Колеги, номер 2 да ви съм мярка тук пред очите. Добре, виждам 3. Ще го запомня къде е. Но не виждам 2. Не го виждам. Не го виждам. А, ето го бе. О, той е още в началото. Сега. Оле, това е гъбичка за грим. Оле. Това толкова ми трябваше в момента, защото моята прилича на да не казвам какво. И точно ми трябваше нова гъбичка за грим. И точно исках да отида до Лили да си взема и сега няма да има нужда. Тази има много креативна форма, бих казала. Така, готови сме. Това беше от календарите за днес. Номер 2. Сега много ще изкъпа, ако съм отворила някакъв грешен ден. Въпреки, че отворих 2. 2 отворих. И така дойде време да сложим някои от продуктите в кутията за giveaway, за която хората, които не знаят за какво говоря, моля ви погледнете влог номер 1. Аз набързо ще обясня, че в тази кутия слагам всеки ден нещо от един от календарите. Просто вътре има вече основа на подаръци и аз всеки ден продължавам да слагам още неща. Вчера сложих ето този lip gloss на TrendUp, който ми се падна в календара на TrendUp. И сега, днес
получихме лак за ногти на Тренда. Получихме гел душ на Балея, който мирише просто уникално. Получихме хиалурон лифт околоочен крем, гривна, която обожавам, коледна и мейкъп бюти блендър. И днес при вас отива гел душчета, защото мисля, че тази опаковка е доста подходяща за много пътуване, въпреки че сега къде ще пътува, но е много удобно за пренасене. Просто винаги е хубаво да имате един такъв малък душ гел вкъщи. Аз имам, затова ви давам този и слагаме го в кутията, която вече е доста пълничка, тъй като има и други неща в нея. Пак повтарям, който не знае за какво става въпрос, моля ви изгледайте влогмас номер 1, ден 1. И това беше от календарите. Доволна съм от календарите. Отивам да си допия кафето и точно стана 9:20 и трябва да си влезна в... О! Върнаха ми 20 от 24. Това колко е? Това колко е? Колко е? Това петица, нали? О! Дай му! Тук ще един който гусим, да? Гусим се и чакаме да почне третия ми час. Чакай, Фреди, дръж се възпитано пред камерата. Да. Да. Фью. Да. Ой, Мишунка, малко. Ние спанкахме до сега. И ще айде те галя. Добре. Айде ще те галя. О, да те галя. Добре. Уси, пусинко. И чакаме да почне третия ми час. Днеска явно няма да правя много неща, защото ученето от днес не се скипва поради някаква причина. Всички учители са решили, че ще караме часове. Затова сега продължавам. Имам междучасие. Отивам да си взема нещо сладко, защото съм гладна отново. И така, доведим го. Малко сладко кути, такова сладко. Важно да знаете, че тази фаза протича по-интензивно при процеса овогенеза. Тоест, след спирането на митотичните деления, първичните клетки, някои от тях остават. Като нарастването деца е свързано с натрупването на хранителни вещества. И този процес е по-добре изразен при овогенезата, отколкото при сперматогенезата. И тук имаме отговор на този въпрос. Ти си права, ти достигаш до отговора. Някой има спаси от този ужас. Нарастване по-добре изразена при... А сега карам последния си час и тук Фъдинко сиди много смешно. Май ходим, вие ходите, а не ходим. Гледаме. Имам руски. Нали, да. Не мога да го слушам. Това. Общо взето, сега ще се гримирам, защото отново слизам в цеха, тъй като там правим един проект. Ще използвам новата гъбичка и ще ви кажа дали ми харесва. Бързо се гримирам, няма да си слагам днес много грим, просто ме мързи азки много, но само ще си прикрия красотата на лицето, което имам, както знаете. Между другото, забравих да кажа, тъй като много от вас ме питаха в миналото видео, под миналото видео, какъв фондютен използвам. Използвам ето този на Catrice, от който доста хора бяха доволни, включително и аз съм много доволна от него, в оттенък 010 и е страхотен. Купете си го. Вече си нанесах базата. Ако ти накриво, мако да се прави. Така ще идите. Много бързо. Гъвичката е доста твърдичка, така да кажем. В смисъл, така стегнатка е, въпреки че я намокрих. Но е хубава. Не е като на Real Techniques, защото те са ми любимите, но бива. Страшно много попива продукта, обаче. Това не е хубаво. Не обичам.
Твърде. Твърде. За мен е твърда доста. И събира много продукт в нея. В смисъл, буквално си сложих доста фондите и сега усещам как почти половината го няма. Това не е готино. Не съм имала до сега на Дъглас гъбичка. Предпочитам Real Techniques. Предпочитам да дам повече пари за Real Techniques, но пък... Но пък съм използвала и много по-големи ментета, като например от Jumbo си бях взела гъбички за 2 лева сигурно и бяха ужасни. Готова съм. Просто си сложих спирала и си оправих лицето. Слизам надолу. Трябва да си сложа някой червей, защото съм с много измити устни, буквално. След като се прибера, ще оправим тази кочина отзад, защото положението е трагично. И да, ще се видим на обяд. Поръчихме си храна. Кажи по... И ще ядем. Това не е вкусната храна на света. Поръчах си за първи път от доста време, не си поръчвам суши, ами си поръчах тортила от обедното меню. И също така ще пия лимонада с нар. И правим макет. Правим един огромен макет. Процес сме. И аз си помагам. Казвай, що да бъдеш кушать? Що ме заказали, аз А ти будеш пилешко? Пилешко? Давай, подожди, дубль мне нужен. Давай, дубль. Ну говори, что ты будешь кушать. Подожди, что я буду есть? Пилешко. Так. И еще что? Салат. Пилешко. Салат. Салата. Подожди, сюда смотреть? Нет, я в экранчик смотрю всегда. Я посмотрю, что там. Ну хорошо, смотри. Пилешко. Так. Салат. Так. А что? Что ты будешь пить? Много вкусный лимонад. Лимонада. Лимонада. Много вкусно. Чу меня, блин, на голове. Шо за? Сета, чакам и Реджеп. И той ще хапва с нас. Общо взесло. Чайте, че имам вилица в устата. Ще хапвам тази тортила с лимонада. И тя ще яде пилешко с лимонада. Да? Ти ни напъл... Да, сейчас сделай так. Лади. Наядохме се. Тебе понравилось? Да, очень вкусно. Очень вкусно. Добре. Сядам, защото си донесох компютъра, сядам малко да пообработя началото на влога. Защото вчера отново закъснях. И го качих доста късно. Просто се получава така, че последната част я... снимам късно и когато го обработвам, той не иска да се качи както винаги, както и миналата година. С това сега ще се постарая да го обработя почти целия, каквото съм снимала до сега, за да може просто да добавя вечерта и бързо да го кача и да се качи поне към 8. Силно се надявам в това. И чокото на главата ми днеска много красиво. Това го знам. Трябва да измисля какво ще ям за вечеря. И също така нещо да си измисля за следобедна закуска, въпреки че аз обядвам в 4. Окей, в момента е 4 часа и аз чак сега обядвам. Няма значение, ще си направя следобедна закуска някаква. Ще хапнем нещо. Може и ще раз поедим, да? Така че отивам да обработвам. Здрасти на влога ми. Здрасти. Ти всички казват здрасти на влога ми. Какво става? Ето тук ти е обяда. Да? Да. Това е лимонадка. Най-дивища. Запазихме го топло, колкото жарко. Още толкова.
Ай! А, ти ми не, да? Ето. Малко ще помогна тук, вижте какви чудеса правя. Ей, тия чудеса ги правя аз, колеги. Да си знаете, имам много занаяти в мене. Докато експортирам видеото е там, за да може да излезе по-бързо днес. А, ще правя, имам да направя още две такива формички. И съм свободна, да. Какво така е началника? А ти нали знаете, руските началници са най-гадни. Ти тупанила? Що? Я казала, че руски началник е само противни. Но... И тук си обелих крайчето и това не трябва да става в случая на професионализма. Това не трябва да се случва, но сега учащи смисъл, нали знаете. Тук е много пипкава работа. Все едно съм в първи клас по домашен бит и техник. Чо смееш се, ти понимаеш, че я говорю? Ето и. Знай, чисто беге. Така ще си кръста канала. Айде, колеги, вадим я от холодилника, защото вече е готова. Ето я. О, фигурката е много студена. И имаме да направим още една, защото шефа каза 6. Да, шеф. Сега, да видим какво се е случило с нея. Малко водичка си дадах, да разберете. Няма кола тук в този офис, няма кола. Вадим я бързо, защото трябва да е студена, за да може докато е твърда. Но аз не мога да я извадя. Ето. Кръстин. Красота ни земна, виждате ли? Много съм добра хора. Сега следващата стъпка на цялата тази хрен. На цялата тази хрен. Е да боядисаме тази хрен. И да ви кажете в храната също е много важно. Но кой го спазва това? Тук да знаете, че приемам хора, които искат да се научат, давам курсове по аматьорско майсторство, да. За занятия по разваляне на кухнята вкъщи. Давам занятия, давам уроци, ако нещо ми се обадете, ще се научите да разваляте кухнята вкъщи. Виждате ли, че аз вече седа с цеха и правя такива прости и тука, защото ме изгониха от вкъщи и ми казаха, че вкъщи нямаш място да се занимаваш с такива неща, защото кухнята после да я ремонтираш струва пари. Кръга на шегата сме, колеги. Кръга на шегата сме. Току-що се прибрах и сега ще си направя пак от тази салата, която ядах вчера, защото адски много ми хареса. И по принцип планирах да си направя спагети, обаче са направили... Ти отива да се оправиш за кърните. Някакво яйце. И да, няма купи отново. Захапвам и сядам да обработя тази част на влога, за да мога да я кача по-рано днес, надявам се. И малко да си почина, защото прекалено ми дойде днес деня. Няма гледай така, мамо. И така. Няма гледай така. Почти се наядах. Сега най-накрая нашите отиват на кънки и ще има малко свобода вкъщи, защото не мога вече. Ще обработя влога и смятам да гледам някакъв филм, защото отдавна не съм гледала филми, не съм гледала какво има в Netflix и мисля да изгледам нещо с пуканки и с сладичко. Също така, вчера забравих да ви кажа да ми последвате инстаграма, защото е важно да го последвате, просто го последвайте. Също така, не забравяйте да се абонирате за каналът ми, за да видите следващите епизоди и също другите видеа, които ще правя. И ще се видим утре. Чао!